Трифон Зарезан. След януарските народни празници с ясно изразен християнски характер, Василев, Йорданов и Иванов ден, честването на Трифон Зарезан е първият типично мъжки ритуал от фолклорния календар, наследил древното езическо освещаване на лозята и виното като символи на плодородие и наслада от живота. Християнският светец Трифон, на когото е кръстен в по-късни времена празникът, също е свързан с лозарството и настроението, създавано от виното. Той е от Мала Азия, която се смята за родина на гроздето, а името му означава «който обича удоволствия и веселия». Въпреки че църквата определя 1 февруари като ден на светеца, в Смядово се е запазила традицията мъжете да зарязват лозите на 14-ти, както е в по-стария юлиански календар. Жените помагат само в приготовлението на обредната храна. Рано сутринта стопанките омесват пити с релефни изображения на грозде и лозови листа, варят кокошка, наливат в бъклици вино, добавят прас лук, слагат всичко във вълнени турби и изпращат мъжете си. Те вземат специалните си лозарски ножици, косери и тръгват. Благодаря Господ, да имате здраве най-вече във вашия дом, да имате благополучие и голямо плодородие, майка ви, да сте живи и здрави. Айде Бог да вам благослови! Събират се пред църквата, където ги чака попът, и заедно с него се отправят към лозята. Когато стигнат, свещеникът отслужва молебен за берекет и започва зарязването. Избират се най-плодните лузи. Мъжете се обръщат на изток, прекръстват се 3 пъти и всеки отрязва по 3 пръчки, от които свиват венец и го полагат на раменете на най-добрият стопанин. Поливат зарязаните лузи с вино, а после ги поръсват със светена вода и пепел, събрана от бъдника преди Коледа, и благославят. Поживо поздраво да расте, да порасте, да върже, да го береме, да пием вино по сватби и по кръщенки, да помага Бог. А най-гласовитият от лозарите предизвиква реколтата с думите: «Ей, грозде, грозде, червено грозде! Ей, вино, вино, червено вино! Кой ще те пие?» И цялата дружина отговаря: «Ние ще те пием!» След благославянето на лозето започва веселието. Мъжете запалват огън, нареждат около него питите, кокошките и виното и си избират Трифон да води веселбата. Трифон се определя по всеобщото признание за най-добър майстор на вино от предишната година и той повежда шествието към домовете на лозарите. Спират пред всяка къща, домакинът изнася котле с вино, дава на Трифон да пие, после черпи останалите, а на изпитото плисва върху Трифон с благословията: «Хайде да е на берекет!» Накрая стигат до дома на Трифон и той кани всички да ядат и пият за здраве и богата реколта. И днес празникът на Трифон Зарезан е един от най-любимите дни в годината за смядовчани. Самодейците от читалище Братство изпълняват древните ритуали с много ентусиазъм и настроение и към тях се присъединяват всички запалени винари от града.